Михаил, честит рожден ден! Вече прехвърляш Христовата възраст и ако досега просто си живял този живот, от тук нататък принципът моят живот е в моите ръце, вече трябва да бъде заменен с на моя живот разчитат и други. Трябва да си наясно какво искаш и какво си длъжен от и в този живот. Вече си разбрал, че в него не си сам и има и други, които разчитат на теб. Бъди успешен и благословен! Честит рожден ден, майки! Бъди жив, здрав и честит! Труди се успешно, живей щастливо и да е благословено семейството ти. Много целувки от нас! Честит рожден ден! Бабе, да си жив и здрав! Весел и щастлив! Мъдър и упорит! Много работлив и понякога мързелив. Обичаме те! Честит рожден ден, Мишо! Честит рожден ден, Мишо! Желая ти много здраве и късмет! Честит рожден ден, Мишо! Желаем ти много здраве и късмет! И много сила и воля за постигане на всички твои мечти и мечти на семейството и много щастливи мигове и радостни моменти с жените около теб в къщи. Честит рожден ден, Мишо! Честит рожден ден! Кажи честит рожден ден! И гледай горе да не ти си как се назвавате, човек. Пази си. Да. Да си жив и здрав, оба! И да те слушат войсите! Всички! Еринка, Може ли да пуснеш? може ли да пусне? Я прати една целувка на Мишо. Прати една целувка на Мишо. На камерата. Една целувка на Мишо. Я да видя кой снима. Да, да видя какво се снима. Обича да гледа какво се снима. Преди една целувка на Мишо. Хайде, кажете чао! Чао! Честит рожден ден, Мишо! Да си жив и здрав и щастлив! Мишо! Честит рожден ден! Мишо, честит рожден ден, да си жив и здрав. Много да слушате Алина и Бето. Пожелаваме ти на първо място най-вече здраве, семейно безкрайно щастие, бъди все така всеотдаен, любящ, добър, готин и каквото си мечтаеш това да си случи и да се сбъдне. Наистина от сърце. Мишка, аз ще бъда кратък, брат. Пожелавам ти да си все така добър пример за всички нас, бащи и мъже, за един много любящ и отдаден баща и съпруг. Много ви обичаме и си пожелаваме и ние много споделени мигове заедно и хубави моменти. Добре, ще на третия път и ще теж не има гранди скандали. Целувки! Чао, чао, обичаме ви! Чао, чао, обичаме ви! Позdraви! Мишенко, честит рожден ден! Да си много здрав, много щастлив, много успешен, много любов, винаги да ти е пълно сърцето и какво ти пожелаеш лекота да го постигаш. Набора, череда, жив и здрав. Само кои неща се случват. Здраве, щастие, успехи. Много да те слушат двете девойки и бебето, разбира се. Само хубави неща ти пожелаваме и много късмет. И много любов. Айде. Миша, честит празник. Искам да ти пожелая да си жив и здрав, да ти се получават нещата във всички посоки, в които си се фокусирал. Около теб да има много щастие и денят ти винаги да минава с усмивка и с настроение. Още помня моментите, в които сме били заедно. Момента, в който те изкарах тръпна така силно за гърба преди да е свършил мача във Варна. Ти си е така ми даде този момент с твой рожден ден.
ме накара да намеря купата, която аз с течение на времето повлече крак. Това е първата купа на баскетболен клуб Шампион и наистина благодаря за усилието и желанието, с което всичко правеше. Бъди жив и здрав. Поздрави, винаги можеш да разчиташ на мен. Чао! Hello! Ето ме и мен! Ох, какво да ти пожелая, бате? Да сме живи и здрави и всички мечти да ни се сбъднат, да имаме много време заедно и години да се радваме на едно прекрасно семейство, което сме си направили, да имаме повече хармония в отношенията ни, пожелавам, и винаги така, заедно, напред. Майкъл, честит рожден ден, стигна Исусовата възраст. Пожелаваме ти само щастие, радост, здраве, късмет, любов и пожелаваме успех с всичките жени, които ще заобикалят. Много спокойствие. Много спокойствие. И здраве. Цялата къща. И здраве. Цялата къща. И щерките, и жената. И любов, и мили хармония. Приятно прекарване. Хепи бърдей. Межа, здравей! Честит рожден ден, брат. Бъди жив и здрав. Каквото си пожелаваш и наумиш, това да ти се сбъдне и да постигнеш. Пожелавам ти на първо место успех в професионален план, защото в личен ти си постигнал всичко. Бъди все така готин, добър, забавен, коректен приятел, какъвто винаги си бил. Поздрави, брато! Мишка, честит рожден, бро! Честит рожден ден! От нас и от Миро. Честит рожден ден, брато! Бъди жив и здрав! Голям мъж, голям баща, голям съпруг. Много щастлив, си много успешен, върха на планината да ти е цел и лесно да си го постигнеш. И много прекрасни, хубави моменти да имаш през годината, семейни, споделени, радостни. Ай, Мишка, ус! Честит рожден ден, Мишо! Пожелаваме ти здраве, щастие, много сбъднати мечти и споделено време с близките. И никога да не разбираш какво е да си на минимална заплата. Мъка, батко, мъка! Айде, чао! Здраве! Честит рожден ден, Мишел! Бъди жив и здрав и избъдвай мечтите си. Повече поводи да ни черпиш и по-често да водиш жената и децата на почивки. И нека любовта бъде неразделна част от твоя живот. Мижа, честит рожден ден, братвянга. Пожелавам ти най-вече здраве. Пожелавам ти много безнервие. Пожелавам ти да правиш повече от нещата, където те кефат и по-малко от тия, където не те кефат. Пожелавам ти цялото семейство с цвети, с малката, с това дето идва, там с околията, с родата, къде сте всичките много да се разбирате, да си все така комбина на двамата с цвети най-вече. И като цяло ти пожелавам ти много готинко. Това е от мене, бат. Чаредо. 3. Честит рожден ден, Мишо! Да си жив и здрав, пожелаваме ти всичко най-хубаво, много семейно щастие, усмивки и любов. Браво, айде, Марти, те поздравявам. Честит рожден ден на Мишо! Целувки. Мишка, честит 33-ти рожден ден, да си жив и здрав, да те слушат много двете принцеси и принцесата, която ще излезе след няколко месеца. Пожелавам ти и те да са живи и здрави и каквото си пожелаеш, това да ти се сбъдва. Кажи, айде! Честит рожден ден! Айде, помахай, Миши. Я махни там, Миши. Айде, прати целувки. Целувки за Алина и за Цвети. Честит рожден ден, Мишо! Да си жив и здрав, много успешен, много всичко, което си пожелаеш да го сбъдваш с лекота, още много дечица, да са ви живи и здрави
и много да се гордеете с тях, да сте много щастливи и много здраве и любов. Поздрави и весело изкарване! Честит рожден ден, Тати! Тати, бъди живи здрав! Обичаме те! Обичаме те! Купи ми графки. Целуки ми, брат. Честит рожден ден, Мишо! Да имаш да си... Да ти е хубаво, да си весел, да имаш много подаръци, да имаш много гости. Обичам. Обичам. Целувка ще му пратите ли? Кай ли целувка? Честит рожден ден, господин Миланов! Пожелавам ви, особено след Христовата възраст, да сте още по-здрав, много успешен, сте така целеустремен, страхотен баща и съпруг. Също така едно малко страхотно момиченце на име Лора Миланова и една цяла династия от коргите, в които да се радвате и да се мъркате.